Здравейте хора, аз съм AngryRBG и преди да започне това видео искам да ви кажа, че имам нови партньори, а именно Yon Computers. Така че ако се нуждаете от някаква периферия или пък компютър или пък части за компютър, можете да посетите Yon Computers и да използвате промокод MCBG за 2% отстъпка. Така помагате изключително много на мен и каналът ми. Нека пристъпваме към видеото. Е, добре де. Е, това как трябва да е банало? Смисъл, PUBG са много тъп, много тъп тим, като цяло, като девелопери. Как може човека да се качи към кола, която е, нали, уж на стрим снайпер и той всъщност е бил хакер, но не човека, който е се е качил в тази кола е хакер, нали тъй? Човека, който кара колата е хакер. Тоест, трябва да банна човека, който е хакер, а не човека, който е пасенджера. Който е съвсем невиден в тази цялата ситуация, въпреки че това са солта и е бана, бълда. Защото това е нещо като тиминг. Но все пак, това ако стане в... Забележете сега, в Fortnite, примерно има... Сега добавяха тия картовете, нали те? И... Реално... И нереално... Реално и нереално и реално и нереално... И толкова го бях цели, щях да плача. Но... Реално ако някой е хакер и тръгне да лети с колата... В смисъл, мисля, че няма да е... Не мисля, че е толкова голям проблем. Че те ще банят хакера. Ето е ясно, че няма да е как да игра от неговия акаунт. Нали е баннат. Той Тифю го баннаха. Само, че те го баннаха за акаунт сейлинги. Тоест, нелегални продавания на акаунти, доколкото разбрах. Защото това е нелегално да се продават гейм акаунти. Къде чувам някакъв? Къде е топотова, бе? Тая къща колко е голяма, бе? Ще зад мен. Бра, защо имаме го няма днеска, бе, човек? Той стой. Той за добро. You missed your shots, dude. How are you so dumb? Добър комбо е пъмп с дъмган, естествено. Допреди малко пъмп не. Бих казал тактикал с дъмган. Пъмп, забрави за пъмпа вече, той не съществува в тази игра. Пъмпа се използваше преди за дъбъл пъмп, само това е. Като махнаха дъбъл пъмпа, спря да се използва отново, защото лежит за нищо не става. И в момента хората ще спрат да го използват след някой апдейт, след някой седмица ще спрат да използват, че намерят, че най-доброто комбо е тактикъл с нещо друго, примерно тактикъл сей това, с тактикъл, тактикъл с тактикъл, примерно да я знам нещо такова. Е, че да видим, чакайте сега, чакайте, тук се играе някакъв боулинг, не боулинг, ами такова. Бъй, то много яко е. Трябва да намеря баскетболен кош. Тук се играе голф, не боулинг или каквото там казах. Да, разбрахте сега.
да вземем кола. Give me the car. Тя преди два дена, когато си... не, сега научи. Те преди малко видях в това. Фейсбук. Не, областно не знам. Нямам се да представя в момента къде е баскетбол. Добре, че има някакви челенджи с това. Това се розна ли някаква кола? Де ми е колата, бе? Кой ми открадна колата, бе? Всички са си излетали с колите и ги няма вече. А, е там от кола! Омага, заслушава ли си да умра? Ха-ха-ха! Заслушава ли си да умра, за да го взема? Мисля, че да. Мисля, че си заслужава. Бая хора са били там да го вземат. А той бърдер е бавен. Номер си за лута. Две, две от седем. Казвайте ми къде, къде са другите, плиз. Опа. Това е някакъв тичо. А баскетболен кош има между другото на Retail Road, което се сетих. Това е Филс, да, не съм го взял, сега ще отида. Нека умра тук случайно от ОС. О, е там ма. Ще мога да взема две. Ще отидем се. Къде е? Къде падна? Дропа, бе. Защото до него беше това. Него е там горе. Това. Не, аз търсих самия дроп, къде беше паднал, за да мога да, да локализирам това. Дето го взимах. Светкавецата.
Его бе. Его другото яко нещо. Мога на къща се стрелят някъде. Упс. Как го поставих там? Оп, ето го единя. И там има още двама. Йоп. Това се включва в битката. Само че трябва да го изключим от битката. Иди да се е включил. Той не ме вижда. Добре, супер. Добре. Има човек. Ти стрелят ли се или мен? Мен право да стреля. Не стреля. Знаеш на кой свят се намираш, приятелю? Той имаше снайпер, нали? Може би ще зарежа сега. Не, няма снайпер. С кума стреляш? А, долу има човек. Вау, не знаех, че тия мои да са толкова трудни, брат. Just come on, dude. Just come on. Защо това е толкова трудно, е? Вау. Още един човек.
Много почтаме да се разкарва, бе. Клик. Тук имаше син. One, two, Имам ли избор като цял? Мисля, че нямам избор, трябва да взема тия неща. Це четвърките в момента са твърде ОП за да истина. Не да, ама ай ще вземе тя. Майята им на снайперите, ще ги ръшкаме като лут. Добре, че си тук имат снайпери и виждам къде е последния. Брат. 14 кила игра, бейбе!